споразумителен протокол за проектиране и строителство на съоръжение тип Детелина, което ще отвори автомагистрала Хемус при град Игнатиево, беше подписан преди броени дни между Агенция Пътна инфраструктура и кмета на община Аксаково, инженер Атанас Стоилов. Това е пореден опит за старт на големия инфраструктурен проект, който се очаква да раздвижи в голяма степен инвестициите не само в община Аксаково, но и в цялата област. Какви ще бъдат ползите за хората и за бизнеса в региона и кога ще започне евентуалното строителство? Това ще разберем в следващите минути от кмета на община Аксаково и председател на управителния съвет на Асоциацията на българските черноморски общини, инженер Атанас Стоилов, който приветствам в нашото студио. Добро утро, инженер Стоилов. Добро утро. Ето, че пак има раздвижване така около строителството на Детелината край Игнатиево и то, този път сериозно да кажем. Още в началото на третия си управленски мандат премиера Борисов така обеща, че проектът ще бъде осъществен. Вече видимо се правят крачките към това. Това наистина е първата реална стъпка, която в момента виждаме, защото повече вече от 10 години община Аксаково има разговори в годините с различните министри на регионалното развитие, с председателите на Агенцията за пътна инфраструктура и винаги стигаме до един момент, в който нещата са наред, а след това блокираме. На този етап се умяхме заедно с областния управител на Варна, с кмета на Варна да представим пред новия директор на Агенция Пътна инфраструктура наистина приоритета, който бяха обещали както правителство, така и народните представители на последните избори. И по този начин, реално, преди седмица подписахме споразумителен протокол, който е първата стъпка към реализацията на този за мен реално един от най-приоритетните инфраструктурни проекти на цялата област Варна, пристъпихме към първите крачки за реализацията му, като в този споразумителен протокол бяха направени отговорностите съответно на община Аксаково и на Агенция Пътна инфраструктура, като община Аксаково се дължава да направи работния проект, да го съгласува с институциите и след това да го предостави всъщност с решение на Общински съвет да го дари на Агенция Пътна инфраструктура, която след това да реализира самия проект. Така че се надявам в следващите 6 месеца ние да се умеем като община да направим точно този работен проект и ако има заложени средства и възможности, се надявам проектът да бъде приключен в края на следващата година. Това е само, че най-добрият вариант, който можем да кажем. Ако има някакви пречки, вече отново ще търсим съдействие на по-високо ниво, включително и на правителството. Откъде евентуално биха дошли едни такива пречки? Проблемите винаги, знаете, винаги възникват в Агенция Пътна инфраструктура с липсата на средства. Затова ние на първо време с директора на агенцията в момента, господин Глосов, сме се разбрали по възможност е да заложат средства в бюджет 2019, защото това е най-лесното да ти откажат, когато кажат, че няма заложени средства в следващия бюджет. Така че се надявам това, което сме говорили, това беше и в кабинета на областния управител Пасев, нали, заедно да бъде изпълнено и реално, ако се умеем двете институции да изпълним това, което сме имаме като задължение, да реализираме проекта в края на следващата година. Да. Доколко сложна е процедурата по осигуряване на нужните общински терени в обхвата на съоръжението със сигурност? Това по принцип са доста голям проблем възниква обикновено при реализацията на такива големи инфраструктурни обекти, защото по принцип се засягат най-вече частни имоти. Отчуждаването там процедура. Възниква най-големия проблем. Би било лесно, ако само терените са общински или държавни, тъй като там няма да има проблем. С решение на Общински съвет могат да се реализират тези проекти. Надявам се това да не затрудни, тъй като в територията, която и ще бъде направен проекта, сме направили така, че на първия етап, който се реализира, тъй като това е само първата част от реализацията на този голям проект, да бъдат засегнати съвсем малко частни имоти, което да ни позволи да можем по-лесно да реализираме тази част, за да видим реално ефекта от отварянето на магистралата. Искам да спомена тук, че освен отварянето на магистралата, имаме още един добър момент за този район, който е между летище Варна, Аксаково, в посока Девня и Белослав, тъй като преди време, знаете, преди повече от година и половина, четирите общини Варна, Белослав, Девня и Аксаково, подписахме един
такъв акт за намерение, в който да създадем една работеща бизнес зона. Реално това са може би най-добрите терени в нашия регион, защото тук се намират както пристанище Варна-Запад, така фериботния комплекс в Белослав, летището, което е на територията на община Аксаково и подкрепата на големия град Варна. И мислим, че по този начин тези територии би трябвало да станат бъдещата бизнес зона на целия тук регион, не само за Варна, но и за Североизтока. Плюса, който се умяхме, освен това отваряне на магистралата, е също след доста години разговори. Държавното предприятие Булгартрансгаз направи така, че земя, която бе дарена от община Аксаково, започна изграждането на понижаваща газостанция, с която налягането на газопровода, който минава през територията на община Аксаково от страната на магистралата към град Аксаково, там където беше налягането много високо, в момента се прави така, че то да стане с ниски параметри, за да може да тези територии, които са от страна на магистралата посока град Аксаково, да станат също използваеми. Така че тези две неща за нас бяха доста така в годините приоритетни и се радвам, че в края на тази година се умяваме да направим реални стъпки за реализацията на тези два големи инфраструктурни обекта, защото по този начин отварянето на магистралата, намалянето на газопровода и даване вече възможност да се подава газ във всички потребители по това трасе, наистина дава възможност територията между летище Варна, град Аксако, Девня и Белослав да стане наистина началото на една силна бизнес зона на региона. Да. Всъщност това са реалните ползи, да кажем. Да, това са ползи, които до някъде, нали, отстрани, като се погледне, изглежда като територия всичко наред, но когато влезеш в детайлите, ето виждате колко дребни проблеми има, свързани с инфраструктурата, с ето такива газопроводи, които спират реализацията на бизнес инвестиции, водопроводи, канализация, липса на канализация в една голяма част от тази територия. Така че това са неща, които един инвеститор, когато дойде при нас и пита добрата инфраструктура, която иска кръгови движения на стария път за София, подобряване на ширината на пътищата, това са неща, които отблъскват големите инвеститори. Така че се надявам наистина с подкрепата на агенцията, най-вече на новия министър на регионалното развитие, да продължи тази наша добра реализация, която сме започнали. Ще се прави ново проектиране, инженер Стоилов. Защо обаче, при положение, че вече има изготвен проект? Ние всъщност правим актуализация на самия работен проект, защото когато правихме общия устройствен план на община Аксако, ние го съобразихме абсолютно с общия устройствен план на град Варна, на община Варна. И точно в тази част на нашата община преминават една част от пътя, който е с огромно значение Доран-Кулак-Варна. Като това ще бъде територията, пътя ще преминава през територията на община Аксаково от Кичево към Аксаково панорама и след това слиза между град Аксаково и Игнатиево. Точно там, където в момента правим отбивката, ще бъде едно голямо инфраструктурно съоръжение и оттам продължава посока вече втория мост, евентуално изграждането около езеро. Така че се надявам по този начин, нали, ние отваряйки магистралата, първо да дадем възможност и да се види, че наистина това е необходимо за целия регион. И след това вече, след реализацията на този проект, който ще бъде със средства или чрез средства на държавата, или чрез инвеститор частен, или пък чрез евентуално от новите средства от фондовете на Европейския съюз, нали, вече тогава ще се реализира и на цяло мащаба, който има този проект. Така че за начало това е необходимо и така сме се разбрали с Агенция Пътна инфраструктура. Казахте за спънките, има ли някакъв шанс строителството отново да бъде отложено? Винаги има. Нали? По принцип виждате, че в момента се строят в цялата страна страшно много приоритетни обекти. Като започне с автомагистрала, включително Хемус, която абсолютно е необходима, се оказва, защото виждате, че всички инвестиции в момента, реално ние в нашия регион нямаме голям инвеститор в момента, освен заводите в Девня, които се реализират. И причината е, че магистралата, която свързва Южна България, с повечето инвеститори в момента са, нали, разговорите, които водим с отделните, включително външни представителства в европейски страни в България, нали, повечето инвеститори са насочени към Пловдив, Стара Загора и в София. Нали, целта нашата е все пак да можем и ние тук да използваме добрата инфраструктура, защото летището се оказва, че е стратегическо за целия регион, защото от тук може да тръгне един супер бизнес за
Турция, Украина, Русия включително, Румъния, нали, големите и надолу да говорим за изток. И какво всъщност срещаме? Големите инфраструктури, които се извършват в момента на територията на България, магистралите, другите, които са надолу, Струма, пробивите, тунелите, така наречените, да. Те заемат основно капацитета на работа на служителите в Агенция Пътна инфраструктура. Това е все пак една държавна структура, която има ограничен брой служители, които работят и приоритетно там, където им дадат задачи. Така че ние затова направихме това споразумение, за да можем точно тези работни проекти и неща, които изискват доста повече време на администрацията, да изпълни това, да го изпълни община Аксаково. И след това вече цялата организация по изпълнението и финансирането да бъде на агенцията. Нали? При положение, че има някакви заделени средства, които на този етап, тъй като това е само част от проекта, не са толкова много за агенцията и за Министерството на регионалното развитие, се надявам реално да се извърши. Но винаги има, ако оставим и така без подкрепа проекта, ще използвам максимално и влиянието, което имат и областния управител, и все пак и варенски депутати, няма значение дори от коя партия, в крайна сметка, за да реализираме проекта, който е добър за целия регион. Казахте, наистина, ползите могат да бъдат изключително големи. Какви други предизвикателства стоят пред вас в развитието на община Аксаково, която е най-голямата по територия? Общината, наистина, в момента се умяхме да направим така, че смея да кажа, че да стане втората като по сила икономически след община Варна, която реално е мотора на нашата област. И не само на областта, виждате и на целия Североизток, тъй като значително изостава тази част на държавата от другата част, която е в южната ни половина. Това, което ние се умяхме да направим, е така, че да видим приоритетно там, къде има необходимост да се развива общината. В тази насока са и тези големи проекти, които искаме да реализираме, защото в крайна сметка финансовата самостоятелност на общините тръгва от тук. Нали, това, което в годините, вече колко години го говорим, реално децентрализацията на този етап липсва. Реално по този начин общините нямат възможност да имат повече средства, с които да реализират големи мащабни проекти, които хората евентуално искат да видят и да подкрепят. И в тази насока мисля, че ние тръгваме по правия път, защото наличието на големи инфраструктурни проекти след това водят и големи инвеститори. Оттам и базите, които се умеят да направят, работата ръка, евентуално, която вече дори липсва, но в крайна сметка това е и мотора на развитието на цялата държава. Нали, оттам нататък се надяваме да имаме повече средства. В тази връзка, на този етап, общината се умява чрез собствени средства с проекти от европейските фондове. Нали, ние имаме местна инициативна група с община Девня. В момента сме направили местна рибарско инициативна група, която е с Варна, Белослав и Аксаково. Това са проекти, които вътре има заложени общината, с които евентуално ще бъдат ремонтирани една част и направени такива информационни центрове, музей на рибарство и аквакултурата в населените места Кичево, Кантаржиево. Ще бъдат ремонтирани читалищата, изградени нови кметства в селата Долище, Доброглед и в Яребишна. С средства, които търсим пак от европейски фондове или пък с наши средства, започва една програма мащабна в следващите години за ремонт на пътната инфраструктура, защото се оказва, че не само за община Аксаково, но за всички общини в България, особено по-малките, най-големият проблем следващите години ще бъде пътната инфраструктура. И в много лошо състояние са голяма част от нашите пътища. Нали? Средствата, които обикновено имаме за ремонт, примерно, ето казваме на 22 населени места, освен самия град Аксаково, нали, с средства около порядъка на 500-600 хиляди лева, които ако разделиш на 20 населени места, се получава по 30 хиляди лева на населено место, което е, дори не може да запълниш кърпите, които са в центъра на селото. Да, се разбият. И от тук нататък, мисля, че и като Черноморски общини, като управителен съвет на Сдружението на общините, най-голямата битка, според мен, и опита вече, който натрупах, за следващите години ще бъде необходимостта ние да покажем пред правителството необходимостта от повече средства целево да се дават на общините за пътища.
И в тази насока мисля, че ние сме работили в годините, защото повечето общини в този програмен период 2014-2020 изработиха страшно много проекти. Общините направиха така, че те се създадаха или собствени дирекции, отдели, или използваха опита на много външни експертни фирми. Нали? И ние направихме толкова много проекти, които се оказва, че средствата, които така бяха рекламирани и постоянно се рекламират за средства от Европейския съюз, са страшно малко. Нали? Това са, нали, примерно, ние кандидатстваме с 10-15 проекта и в момента имаме такива, от които един или двама проекта ти минават, което е голям успех за една община, защото реално това са средства, които ти не можеш да отделиш, особено, пак казвам, малките общини за такива инфраструктурни проекти. Затова на този етап се оказва, че ние като общини имаме готови проекти за почти реализация на целия ремонт на пътната инфраструктура. Но тук липсват средствата. Ето, в нашата община се оказва, ето дам примера конкретно, ние бяхме кандидатствали с проект към Министерството на земеделието, към оперативната програма за развитие на малките общини, с необходимостта от ремонт на пътните отсечки между град Аксаково, град Игнатиево, пътя към село Въглен, пътя към село Яребисна и пътя към Климентово. И какво стана с този проект? Невъзможността общините, където има малко по-добро развитие, по-малка безработица, нали, близостта ни до големия град и невъзможността да се спечели проект, нали, тъй като приоритетно се финансират проекти към западната част на България. Същевременно някои субективни решения на министъра и на шефа на фонд земеделие направиха така, че голяма част от нашите проекти, особено тук в нашия регион, не бяха финансирани. И се оказва, че точно тези проекти, които са от порядъка на милиони и направят на една супер нова инфраструктура, в момента стоят в общините нерешени, а същевременно ние имаме готов проект, но нямаме финансиране. Затова мисля, че приоритетно ние трябва да търсим целеви средства, за да можем да си реализираме тези проекти, за да можем наистина да подобрим инфраструктурата в населените места. Преди малко споменахте Асоциацията на българските черноморски общини. Доколко успяхте да реализирате заложените приоритети за тази година? Тя вече отива към своя край, 2018-та, сред които беше развитието на българското Черноморие за осигуряване на по-добра законодателна среда за работа на местните власти и институционализирането на зелените обществени поръчки. Асоциация на черноморски общини по принцип е неправителствена организация, която знаете, че като цяло тя е в подкрепа на общините, най-вече с експертна помощ. Голяма част от общините използват експертите, които има в офиса на асоциацията, като най-вече подпомагат реализацията на някаква обществена поръчка, нали, по-специфични тези общите планове, които правихме за енергийна ефективност, за транспортно подобряване на обслужването на населението. Същевременно и се работи по някои такива конкретни детайли, свързани с експертността на подготовка на експерти в общините по обществени поръчки, по това, което казахте ви, законодателство към екологията. Но най-големият проблем, който съществуваше на този етап, се оказа, че като приоритет, който бяхме заложили, не можахме да го реализираме, защото това беше подобряване състоянието и започване реализацията на укрепване на свлачищата по Черноморието. Сега имаш информация, че правителството ще отпуска милиони за свлачища в България. Да, това са пак е така, нали, в пространството казано, изглеждат добре, като че се решава някакъв проблем, но когато влезеш в детайлите, виждаш, че това са 2 милиона, които се дават на някои общини, които нямат нищо общо с Черноморието. Това са във вътрешността, които са се приборили най-вече с лобизма на тяхните депутати по региони, нали, да се реши локален проблем, да кажем, свлачето на входа на Своге или свлачето на входа на Ери, кой си град там. Но като цяло стратегията, която, нали, ние бяхме заложили и ние като асоциация, може би не бяхме достатъчно активни, не можахме да използваме и да привлечем като кауза, нали, и областни управители, и депутати. Да, в един момент се оказва, че във времето остава така проблем, този голям проблем, пак казвам, на всички, защото това е свързано реално с туристическия сезон. Ето, свлачета, които имаме между, особено нашата територия, нали, се оказва, че това е най-голямото свлачета на територията на България, между Кранево и Златни пясъци, може да направи така, че в един момент целият този участък
тъй като във времето са били 7-8 микросвлачища, сега в момента са станали вече 2 или 3 големи свлачища. След време може да стане едно огромно, нали, което да събори целия път и в един момент става голям проблем за целия сезон на нашето Черноморе, северното. Нали, този, нали, и мисля, че от тук нататък това може би ще бъде и виждам така и в правителството, и в областите управи, нали, като приоритет да започва да се залага и да се използват възможности, които има опита, който е дала и Румъния, нали, тъй като няколко пъти говорим с тях, дали бяхме на обучение в Констанца, но се оказва там, че те имат супер голяма подкрепа и от евродепутатите. Румъния има много голямо лоби, тъй като в тези дирекции, в хората, които работят в Европейските комисии, има страшно много румънци. И нали, те се използват лобирането, което имат през тези години и се съумяли да се реализират реално да цялото това Черноморско крайбрежие, което е в Румъния, е укрепено. А нашето лобиране обаче къде? А при нас явно остава, че и ние като асоциация не можахме да се справим с това, тъй като честата смяна на министри също оказва влияние. Нали, един от проблемите, които и реализацията на този проект, който преди малко говорихме за автомагистрала Черноморе, започна още когато министър беше президента бившия Плевнелиев. Нали, всяка смяна след това на министър, на директор на агенция и както тук става също и в Министерството на регионалното развитие, стигаме до един разговор с някой, след това, независимо кой дойде, независимо от коя партия, след това ни трябва поне една година, една година и половина отново да го убеждаваме него и другия, че това не е на предния някакъв специален обект или пък, че ни случайно не сме го вкарали като приоритет. Разбирам напълно. Благодаря ви за този разговор, инженер Стрилов, за това гостуване. Само да обобщим накрая, кога реално се очаква да започнат строителните дейности от Детелината? Ако се умеем община Аксаково и Агенция Пътна инфраструктура да реализират това, което е заложено в споразумението, се надявам в средата на 2019 година реално да започне реализацията. И строежа на този жизнено важен за община Аксаково, за Варненска област и за региона проект. Благодаря ви за това гостуване. Желая ви успех.